ако не има дом да те види вас. Ама ако бе, ако бе. На води не може да дош, дали си се подработа, какво ти бе? Еми какво е, подзамете, да. Касе па наймехте, бе, касе наймехте. Леле. Ще не дошли на баба ни стол да седнем. На баба ти дадем не столови и нещо друго даже, ако бе. Ами те на баба. Ами виж така, нещо да шумне. По-меко ли иска ли? Ами не меко ли, хора, моля, ще видим. Я баба, да я нека подседне малко. Да умори. Ай, за доктор, и за доктор. И за доктор не трябва. Ай, за доктор. Ай, горе месо, ако боли, малко. Чисто бе, шумно, порам капки, дерам. Айде, шо ми как горе, бабата, да купи малко капки. Ага, капки, малко. Да има там, я нека капка тук. По тия, по-естествените капки, малко. Ага, ти пазамето, не, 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 Абе, подявачка, нека да така ти се разпаси. Служете, бе, служете.